Сега ще ти го дам. Чай да префърва. Леле, Жорес. Ти кепа тук, ще се оправиш ли сам? Добре. Лефере, лефере. Леле. Давай, давай, ти го докарай го до тук, ще го фана. Ама след сте долу, няма нужда от това кеп, ще се закачите. Как да знаят, бак нещо. Да, бе, вчера беше така. Затегни му малко аванс. Айде, коса, че почнаха, бата. Не, продавам за последния. Нека го продавам. Имах един и го продавах, си казвам. Ама Жоро, дави малко аванса. Ето да си го бърза, той сега ако не се изкепи и за кога. Да, не го бързи, той прави си кеф. Ама хубаво се ушил. Той Жорец го иска в хладилника, аз знам. Защо не пусна камерата? Ей! Снимам го, бе, снимам го. Снимаш ли? Снимам те и тебе те снимам, бе. Жоро, къде отиде тази риба, бе? Къде отиде тази риба? Айде, давай я. Бързи с кепа, Нека да уморя, бе. Чакай сега, че ще Ама искам и аз да ловим. Не, аз искам сам. че тук не става. Добра ли е пръчката, а? Аз така, Жоро, прави си кефа, не го бързи. Да. Колкото она ми работа е. Това тук бе се Чай, че ще паднем аз накрая в водата. Гледай как ще излезне копалето. Да. бре, до 5, това е примамка. Да, гледай от това. Аз ти казвам, че... Бати от първото метъде. Аз ти казвам, че... Това е 3 плюс, брат. И 3 плюс, това Четворка. над 5 кила, бе. Чай, че това ако ми охапа пръста, вате, ще му остави тук за винаги. Чакай, че ме е страх от това. Що те страх? Защото ако ме гризне и ще остане инвалид за това. Да го носа горе. Първи го са на Биляна, Жоро. Метни го дало. И горе ще ги оправям, чеки. Ама го фани тук за крилото. Не, за крилото го фани. Ама не, то... Да, няма стане.